Кой ще оцели суровите яйца? И за протокола в кошниците има сурови, сварени и изкуствени яйца. Здравей! Затваряш очите и избираш едно яйце. Да видим какво ще се падне. Готов ли си? Да. Готова съм. Погледни го. Добре, сега, ако загубиш двубоя, напускаш ли офиса? За деня само, нали? Не знам. Ако загубиш, как ще се чувстваш? Напускаш ли? Не. Искаш да му дадеш някакво име? Ще се казва Зайо. Аз ще спечела, аз Давай. съм сигурен. Не! Загуби! Загубих. Зайо е силен. Давай. Не. Ти си изкусено ли? Не е изкуствено, човек, това е истинско. Браво. Браво, ми убих. Ники, чакай! Чакай малко минута! Добре, хай кажи. Добре, затваряй очи и си избери едно яйце. Има ли значение от каква кошица? Не. Добре, може да ги отвориш вече. Я му кажи сега на това яйце, вярваш ли му? Вярвам му. Ей, това е. Това е бияча. Добре, какво ще му кажеш преди да започнем? Ще я размажем. Добре, айде да видим кой ще победи. Ама твоето е изкуствено. Май няма късмет.